Третото издание на конкурса "Бургас търси своя талант" е най-успешното във времето, споделиха организаторите от младежката група Face Stars. Победителите Кристиан и Стефан изпълниха автентично кавър на песента на своя идол Джастин Бибър в студиото на предаването "Добро утро, Бургас". Няколко кастинга отсяват над 60 музикални дарования от областта, включили се в надпреварата "Бургас търси своя талант". Това е най-успешният сезон на превърналия се в традиция конкурс за морския град. На малките кастинги се явиха приблизително около 60-70 човека и след това на големия, още в НХК, който беше, още толкова някъде. Приблизително. Само 30 и няколко продължиха напред. Промоция на първото официално видео на двамата победители, Кристиан и Стефан, направиха в студиото на предаването "Добро утро, Бургас" на канал 0 организаторите. Песента е кавър и се казва "Nothing Like Us". Стана много бързо, веднага след финала казахме, трябва да направим нещо и решихме, че ще заснемем клип на една вече готов тяхен кавър. Младежите от Face Stars си обещаха в студиото на сутрешния блок всяка седмица да излиза по един нов клип, кавър на популярна песен в изпълнение на бургаски таланти. Организаторите подготвят нова авторска песен на двамата тазгодишни победители, чийто текст е дело на Атанас Нейчев. Проект е изпълнение на популярната ефибиза певица Мария Мьоко с Кристиан и Стефан. Че таланта няма граници, доказаха двете нови звезди от конкурса, изпълнявайки на живо в студиото на предаването песен на своя идол Джастин Бибър. Стефан и Кристиан не са мислили име за своя дует, защото двете имена, произнесени заедно, им звучат благозвучно.